Здравейте всички, аз съм Мордър, това е 6-ти епизод на Murder Survival. Това е следващия епизод, 6-ти епизод, аз съм малко болен. За това, че мога да се чувам малко тъпо. Да, малко съм болен, много малко. Малко, да. Виждате тези често и вече тук ги няма, което е, да, якото. Яйца, малей. Да, честото вече ги няма, вече са преместени на друго място. Бикъна също го няма. Сега ще има промени. От миналия път има доста промени. Да, сега ще ви покажа. Промените са къщата вътре, главното са ето тези, тук сложих, нали, Netherward, бикъра е тук на стъкло, качваме се на втори етаж и виждаме сетът, вече е full enchant, банера ми, който, да, това ще ми е банера, леглото ми, уизъргуете и честови, имам бая диаманти вече станаха. Имам и тиквени и такова. Нали, pumpkin and lemon, да. И melon seed. Сега ще влезем за малко в новата ни мина, да ви покажа какво намерях, ако го намеря, не. Да, съм малко болен. Както казах, това е... ще чуя малко странно, може би, не е сигурно, малко много лигирото. Да, така. Сега надявам се да намерим това, което търся. Ако не го намерим, ще спра клипа, ще видя, нали... Защото аз съм си записал координатите къде са, ама съм си ги написал на една снимка. Добре, аз да, не знам къде е. Пати къде е, сериозно. Бе, ще няма да губим клип, няма да губим време. Ще спрем клипа, ще видим, нали, къде е и да, и ще върнем. И така върнах се, хора, намерях това място. Той е много близко, нормално, сега ще ви покажа точно къде е. Например, сега тук са ми стълбите нагоре. Вече да, много лесно. Сега къде аз да не го загубя. Да, значи това е Cave, такова Spider Spawner. Надявам се в този епизод да го направим на XP Grinder. Също, да, и на... Опа, тя си намерях 5 диаманта. Тя зомбите, къде се чува тук? Не знам, нещо ма дразнат. Ще се намаля тогава малко звука. Сега, ще започнем да го правим. Колкото успея, да. Поточно ще го направим, обаче... Първо трябва да... Опа, Iron. Ще го вземем то Iron. Да. Първо, смисъл е да направим големината, колко ще е голям. Аз предлагам да го направим 1, 2, 3, 4. От всяка страна има 4. 1, 2, 4. Така. И това тук ще трябва да го запушим. Да, до тук няма някакви интересни работи. Да, интересен майншафт. Аз даже това ми беше целта да намеря такова Spider Spawner. Намерях, ето. Ще 1, 2, 3, 4. Тук правим стена. Тук също. Там надолу ходил ли съм? Не съм ходил. Ходил съм, що ме е осветено. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Така. Квадрат. Така. Много ма да тя зомбите откъде. Чай, дайте ли какво ще направим? Юзика ще го дигнем пак. Така. Ще направим... Така. И нормал. И да, вече няма зомбита. Супер. Или може да има някъде спаунер на зомбита, което също е, нали... Нещо такова. Дете също... Може идея. Сега, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, значи две думи тука, слагаме стената. Опа, чакайте, аз тук трябва да се отворя и за да може да може да отивам да се отивам догоре, защото от тук ми е пътя. Така. Намахнем тия фенсове. Дървото. Тук е това. О, да, аз това го... Опа, ей. Така. Това е ранел ще дем. Аре бе. Така, 1, 2, 3, 4. Тук това се разширява. Значи, тук те слагаме блокче. Така. Не, да, толкова ще е голямо. Ще е 3 блока голямо.
И трябва да се малко скачим догоре да се дадем кофе. Вие нещо събазикате си мене. Аз нямам броня вече. Трябва сега като ходя догоре да се направя нова броня. Само да не умра. Добре. Така. Това сега на него ще уберем. Чайте да се направим поне на easy. Не, на peaceful ще направим, защото нямаме никакви брони. Или чайте. На easy ще направим поне. Не знам дали знаете, ама на easy спайдър, такова. Спайдър, паяците не могат да ви таковат, да ви натравят, което е много яко. Сега 4 на 4 ли? Сега 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тая тук си на нея ще трябва да я затворим. Така. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4, 1, 2, 3, 4. Така. Да, 4 са. Сега ще им догоре си вземем 2 кофе с вода и ще направим нова броня. Да, защото ни трябва. Горе ще сега фащам вас, че горе. Да, и направих си лък. Това лък вие не сте го виждали. Защото е... Да, много си играх с него. Инчатвах книги. Правях много лъкови. Ги съединявах в... Нали, правях много лъкови. Лъковите ги инчатвах по на първи левел. Да, нали, по на първи левел. И ги таковах. И ги съединявах. И направих Power 4, защото няма смисъл от Power 5, защото е абсолютно същото. Според мен е според мен е абсолютно същото Power 5 и Power 4. Не знам. Легна малко, да стане ден. Така, Diamond броня да няма се слагам, защото първо ще убия с дракона с нея. И сега малко ще се наредя честовете, защото... Къде? Така. Трябва да си ги надпиша често и вече, що вече на много място. Чайте крафтинг тейбъл. Така. Сега. Колка ли? Тука. Кол. Печката. Това тези семена ще ги сложим ето тук. Гранит. Къде? Той тук е. Ето гранита. Монстър дроповете са ето тук. Да, тези другите работи ще ги... ще ги хвърлим някъде. Това слава да се пиче и си правя нови брони. 3, 4, да. Така, сега. Така. Хоп и гащи. Сега. Те си ги махам, няма смисъл да ги нося. Какво друго? Да, това е. Да взема... Не, кофе с вода ще я взема. Мале, как ще я да забравя с кофите с вода? Как ще я да ги забравя? 1, 2, 3. 2 кофи. Ей. Не става ли той, бе? Аз съм сложил спид на бикана. Хейст не ми трябва. Да, просто хейст в момента. Някъде да му... е тук долу имаше вода. Да, посмърчам. Както ви казах, аз съм малко болен. И да. Да продължаваме. Значи сега ние ще направим Infinity Water долу. Ама не знам точно как ще направим спаунера. Ще видим. Сега. Къде? Ето го така. Сега. Ето къде ще направим сега Infinity Water. Така. Хоп. Стиле е. Така. Сега. Това ще трябва да го запушим. Само с блокче. И да направим... ние трябва да го копаем надолу, това е първият ни проблем. Значи аз мисля да го изкопая надолу 2 блокчета и тогава се върна, защото не мисля, че на вас сега в момента ще ви е много интересно как ще копая ето така. Значи ще го изкопая, ще се върна и да. Така върна се, изкопая го.
Имам обаче една идея. Те тук работи ще ги оставя. Имам една идея, например, да пусна от тук и те водата. Тя ще, нали, ще следи, ще влизат тук, ще се изкачват нагоре, защото те, нали, те отиват, те нагоре се изкачват. И тук горе ще има стъкло, аз ще над това стъкло и ще ги бия. Не знам за това дали ще се получи нещо. Аз ще пробваме. Сега това ще и така. После правим ей така. Така. Сега. Да, сега трябва да вземем още 2 кофи с вода. Опа, бързо да стигне до там. Така. 2 кофи с вода. Сега. Тук по средата ще бъде това входът, който ще влиза цялата вода. Тъй. Така. Ето тук някъде ще ги бием. Ето тук. Те ще изкачват ето тук нагоре. Нали, те не знаят как се изкачват нагоре. Тук ще ги бием и да. Така ще си дигаме лево. Сега. Опа, спавне се, я да видим. Да, влиза. Но трябва да направим едно нещо. Трябва да... Не съм сигурен дали това ще помага. Но да запушим ето така с cobblestone. Не, чакайте. Ето така. Да видим. Ето така. Съм сигурен дали така е по-добре, ама... Чул съм, че така влиза... Не се карат кой ще влиза в самата дупка. Но... Не, айде, че го махнем това. И малко подобрение по фермата. Поиграх малко без да снимам. Успях малко глас, който ще сложим ето тук. Отдолу всичко го направих в cobblestone. Да. Опа, аз така дали ще спаунват. О, да, има спаунър. Ако махна самите торчове, той ще наложи да го махнем, да видим така дали ще е по-висок спаун рейта на монстрите. Надявам се. Ако не, ще трябва да го махаме всичко и наново да го правим, което ще е проблем, ето голям. Но за сега надявам се да работи. Отдолу всичко е облицовано с cobblestone. Опа. Не знам дали ще ми стигне още един стак. Тук ще го оставим това да може да минаваме. Оу, да, спалват са, супер. Вие сега не виждате нещо много великолепно. Аз торче нямам, да, супер. Те сега в момента умират. Спайдерите. В момента те... Не умират. Аз ще ви покажа на едно място, къде са се събрали. Мисля, че там, където сте мисля, са се събрали. Тук всичко него и трябва да го правим, да го облицоваме. Така, тук вижте какво и направо да не говоря. Вие сега в момента нищо не виждате. Знам. Сега, аз къде бях направил дупката? Бях направил тук, нали? Да, ето. Ето ги, мършавите паяци. Илате. Бой. Да, ето тук там ще събират паяците. Нормално трябва да се изкачват нагоре, ама не знам защо не го правят. За да не стават някакви фалове, някакви проблеми, някакви фейлове да не стават, ще можем да ги бим отгоре, а не. Чай сега, не, ще направим... What the fuck? Къде дойде, бе? Вие сега в момента нищо не виждате, което е проблем, то голям. Ще чайте да имаш малко, ще има това торчо, го сложа там. Добре, сега, как се качим без да чупим нищо? О, мерси, че ме качи. Така, аз съм направил... Опа. Айде спейте се спомняте толкова много... Нормално трябва да се качват нагоре. Вижте ги, бе. Нормално трябва да се качват нагоре. Качват се, добре. Ако това е само ето така. Вие не разбрахте ли, че... Трябва да се махте, бе. Ето така, ако е. Да видим. Трябва всичко да направим. Един фенс там ще сложим. Да видим, качвате ли са, Да, качват са, ако... Да, добре. Супер. Направихме го, значи. Така, сега ние ще довършим това тук. Докато, може би, не, ще го снимам, защото
Или пък не, защото е скучно, нали, нищо в момента ни прави нещо много интересно. Това, че да, ще се върна вече като фермата за паяци е полуготова вече. Дали готова, говоря, че да е готова от вътрешно, нали, как да обясня, че работи. Дизайна още няма да оправим, и ние го ще оправим. И сега това ще и тъй. Това, че да, аз... Айде, какво мога да направя? Аз тук мога да взема фенсове. Ето. Вече си имам фенс. И вече... Сега, само... Мри. Така. Ето... Кой исках? Ето така. И вече тук можем да си ги бием. Паяците на спокойствие. Няма да го, нали, да го правя за сега някакво много... Дроповите... Да, и аз това ми е един проблем с дроповите, как ще събираме. Дроповите как ще ги събираме? Долу ще има хопър. Да, долу ще има хопър. Или ще направим... Аз какво ще направим? Сега ще какво ще направим. Да, ще такова, ето те си идват и си обират и просто дроповите. Те тук моля минават. Да, могат. Абе. Не ма бийте. Не. Значи трябва тук да направим, значи тук е една като тайна стаечка, не, аз пък тайна стаечка, някаква стаечка просто. И... Опа. Абе ще го измислим сега. Опа, не. Тук има лава. Супер. What the fuck? Опа, отиде ми водата. Абе ще го оправим, ще видим как ще го направим, ма ще трябва да го оправим. Твич, да. Аз за сега ще спра клипа да оправя тук работи, няма да правя нищо, ще оправя това там долу, ще пофармя малко и ще върна, да. Сега че... Аре, идвам с малко. Така хора, върнахме се, да. Това уж беше мината, нали? Както ви спомняте, това уж беше мината. Така, да, това уж беше мината, но ние го направихме вход. Сега ще ви покажа. Към нашият Cave Spider Spawner. Да, ще стигнем чак до долу. Айде, така. Сега тук се идва така и тук сме. Ето го, нашия спаунер. Тук ги чакаме, ги млатим. Ако играем на хард, играем на нормал. Добре, сега искам да започна с интериора на самата ферма, който... Опа, тук що бях в недъра. Тук що, значи, който е така. Тук ще честови, тук ще има лампи. Да, нямаме каблстон, супер. Ето ли какво ще направим? Да, ще се наберем от ето където е малко. What the fuck, тая стая... О, редстон. Няма да го убирам, не ми трябва, просто исках малко каблстон да се насъбера. Така. Аре. 14, може и да... ще не 14. Така, пръчки имаме ли? Пръчки нямаме. Хоп, малко пръчки. Лостове. Така, сега. Сега, това го правим, слагаме тук. Самата ръчка, лампата, така. Опа, забравих да я включа. Ето. И така свети лампата, това е, нали, доста интересно, нали, как се получава. Хубаво изглежда. Следващото, което е да направим... Не бе. Сега. Хоп. Добре, това е добре, това изглежда добре. Само трябва да сега да направим каблстон. Това вътре от каблстон. Да, толкова ми стигне. Значи няма да от каблстон. Защото не ми стига. Ще го направим от дърво. Чакайте, апа. Така. Това тук ще го оставим така. Каблстон. Опа. Да сме каблстон дърво. Слабчето. О, нима имахме солове. Не, нямахме. Честове.
толкова имам само, трябва да направим, ако ще ни трябват още. Да, те тук те ще ни трябват още. Вижте, събрали се за малко паяци, сега ще ги избием. Дигна 30 лева. Долу идвате така. И си убирате експито през вратата и разните глупости, които са останали. Не отваряте вратата, което е супер. Да. Сега, да се направим от тази страна също дърво да бъде. Аз с кои инструменти съм просто, аз искам това да се питам. Аз съм с Efficiency 4. Такова, Efficiency 4, Breaking 3, меча ми е Sharpness 4, нали видите. Fire Speed 2, лъка ми е full почти. Да. Да. Тук да фърнем някои глупости, които тя не трябват. Това. Да. Просто ми пълнете инвентара. Аз не обичам да съм с много пълен инвентар. Така. Още слабови имаме ли? Да, имаме още 4 слаба. Това ще е принципа на цялата страна. И също тук още не знам как ще го направим. Май тук ще има някаква идея, обаче тази идея ще я направим докато не снимам, защото ще ми отнеме време докато измисля какво искам точно да слагам там. Това, че ни за сега тук ще сложим, ще направим само ето и от другата страна също и да, айде и щане. Изглежда доста добре. Пре, те често ги слагам по причината, че такова. Нали, за такова, да има къде да слагам и спайдър очите и тея и тъй. Забрахме ми то е. Да. Сега ще ви кажа. Стринг, чакай, аз сетях са. Стринг. Да, ще има къде да го слагаме, който е супер. Няма да горе да се спомня често, защото горе вече често ми е пълен с стринг с очи. Което... Да. Тук горе аз ко сложах? Да, сложах цялата дърво. Умен съм. Хоп. Нямам честове. Да, ще направим всичко до дърво на честове. Това няма да не стигне, това да знае. Така. Колко са 11 честа? Хопа. Ще трябва ти слабове. 6 слаба. Горе сложах ли? Това слабо ли са? Ще не спомням. А ти къв съм слабо умен. Така. О, точно стигнаха, супер. Не съм ги чел точно. Мисля, сега това ще няма да правим, може и такова. Мисля, това да е така. И измирайте. Май това ще заклипя, защото няма какво друго да правя. Да, няма просто какво друго да правя. Или пък може да помисля да направим ето това. Това ще е така, както и се знае. Това ще има такива гради. Току-що става ми някакъв гласа ми някакъв много странен. Това ще е така. Тук не знам кой ще сложим просто. Тук може пак да сложим от тези лампи. Махнем торчите. Смисъла да няма много светлина тук е, защото няма да спълнват много паяци. Стават много малко. Затова лампите може и да ги махна, не е сигурно. Да. Ще може би тук вътре ще направим нещо. Тук вътре все пак ще бъде... Вие сега не виждате, че сега ще сложим торчи. Направил съм си много торчи да имам. Сега тук май ще го направим ето така. И трябва... не, няма да спирам още клипа. Трябва да ви покажа нещо. Какво направях. Да, нещо, което направих е малко тъпо, но трябваше да го направя, защото тук е от всякъде ли има такива малумни... Чай фърнем някои простичи, пак се напълнях. Така. Да, ще покажа нещо, което направих, което беше самата... Там, където бяха животните. Да ви покажа какво съм направил. Малко тъпо се получи, ама нищо. Тук също ще сложим. Тук... Не, тук няма да има, Ще има ето тук. Като гради, като за вратата, например има гради някакви. Хоп. Тъй. И вътре вече ще го правим, не знам. Ма искаме това. Искаме това да е ето така.
Така. Да, това е по-добре изглежда. По-дължи го направим от не знам от какво ще вида. Ама за сега това ще ни тук. Ще се качим догоре, да ви покажа какво, нали, тук е този и трябва и него да го правим, което е тези тук стените и всичкото нагоре. Ама ще има време. Все пак ние сме още към 7-8 епизод на споредица Twitch и ще има още... Опа, защо така почва да лагва, чакайте, какво става? Да, защото ще има още време да играем, нали. Аз мисля да направя село, да... Сега ще ви покажа. От моята къща надолу да става и като село. Това ми е просто идеята за това място тук горе. И е право, ето вижте, хоп, тук може да направим доста къщички. Виж, да. Сега ние ще слезнем лак. Защо? Защо така лагва? Добре, не знам я защо. Да. Така. Чакайте, тук съм забрал това да го махна. Повечето съм го изгрифал. Нали, защото казах, че това вече няма тук да го има, защото просто... Не, че не ми хареса как става, просто хареса ми, обаче просто е на 10 милиона километра от селото. Смисъл на селото да е горе, а не тук. Затова няма смисъл това тук да стия. Аз иначе няма да го ползвам. Тук малко кокошки има и яйца. Опа. Така. Enchanting Table ще седи още тук, защото няма къде да го сложа другаде. И мисля да инчата една кирка за накрая на епизода. Защото ми трябват кирки. И то кирка силката, че ми трябва. Тя е мангали. Опа. Чайте аз. Мангал. Умирай. Само да не е зомби вилиджър, че ми трябват зомби вилиджъри. Трябват ми толкова много зомби вилиджъри, пък не мога да намеря никъде. Защото такова. Да, не знам защо не се спомня толкова много. Но ми трябват много зомби вилиджъри. Причината е, че искам да си направя вилиджъри, защото ще тръгвам с тях. Не тук бе, не тук бе. Така, тук ще сложим яйцата, не знам защо. Опа, къде са другите яйца? Нямах ли още яйца? Това къде са бе? Ето ги. Значи там сложа яйцата. Ама имах още яйца, аз това се чудя къде са яйцата. Не сериозно, как те се изчезнали, ми трябва. Уидар ще бием другия епизод още, защото трябва да го убим. Ще трябва още бикън. Така, какво друго? Лампите да оставя. Тук, какво имам? Да, кирка ще да я правя. Пръчки нямам ли бе? Аз ги фърлях отдолу. Чудето, като бяхме долу ги фърлях. Опа, какво стана бе? Така. 1, 2, 3. Така, да видим какво ще ни се падне на тъпата кирка. Не, хайде, хубава кирка. Ти си много хубава кирка. Това какъв е? Това пак ли са? Аз искам зомби вилиджър. Не ми трябва такива вилиджъри. Не ми трябва такива зомбита. Ако намеря сега зомби вилиджър, много ще радвам. Просто ще се радвам много. Хоп. Efficient 4. Да, Silk Touch, браво. Точно това, което ми трябваше, Silk Touch-ка. За стон, нали, за стон брикове. Ето ги някъде да няма някой зомби вилиджър. Това е Ендърман ли? Супер! Ендърман! Как се радвам като видя Ендърман? Това е зомби вилиджър, нали? Видя ли с... Не. Чайте, аз ако го бия в краката... Той огън не го бъгваше уж вече, ама... Така, умирайте ви. Така, вие са махайте. Махай са. Умря! И с какво? Пусна ли ме? What the fuck? Лутинга не е в мене. Добре, аз ще нафармя малко такова ендър учи, защото ще ми трябва все пак, ще търсим ендър скоро, след някой друг епизод. Това че да, аз сега ще прекратя клипа, ще спра клипа. Ще взема лутинга и ще отидаш на фарма малко глави. Той че да. Аз бях Мордър, надявам се да ви харесал епизода. Лайквайте, абонирайте се, ако ви харесал, нали? Очаквайте сега много епизоди, защото в момента нямам никакъв интернет, нали? Нямам интернет.
нещо, не знам какво стана, ще го сменяме. И по тази причина сега ще снимам много и ще ги коментираме като дойде пак интернета и ще ги кача направо всичките. Той че да, аз бях Мордър, това беше Minecraft Mordor Survival епизод не знам кой и надявам се да ви харесва. Ай, чао!